السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज मैं हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के едно знамение на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, едно чудо от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който на днешния ден, 11 април, е станало е. Това знак и знамение, който е, това е хутбето на арабски език, който е много важен и от подкрепа на Аллах. Аллах Таала е накарал, че неговия език да почне да говори това. Това е знак арабски, това е видение, затова Аллах Таала е наричал това хутба е илхамия, значи хутба видение. И над 200 души са слушали и на мен някой ми е казал, че днес като днешния ден, днес е петък и 11-я дата на април, това велико знамение, което Аллах Таала му е дарил, това да говорите, защото има и такива ахмедийци, които може знаят хутба илхамия името, който е печатено, но не знаете история и целта. Затова аз очудвам, че когато съм разбрал, че има и такива ахмедийци, които въобще не знаят, че какво е хутба илхамия, какво е хутба видение. Всеки ахмедиец трябва да знае, че това знамение, което от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам Аллах Таала е дарил за неговата подкрепа и показали това знамение. Има и те са за това, че чрез тях нашия вяра се напредва и се посилва и Аллах Таала и да дадеме отговор на противниците. Има и огромна информация в тях и най-вече в това като хутба видение, хутба илхамия. Това е един великия знак от Аллах Таала. Много голями противници Аллах Таала е дале възможност, че са затворили устата, както аз накратко съм казал, че накратко ще ви обясня история и целта и какво е действало върху своите хора и какво състояние е било и чуждите какво казват за хутбето и за няколко изречение или няколко абзаци ще ви разказвам. И целта и
когато и величието тогава се разбере, когато се чете. Няколко изречения аз ще ви чета, който аз съм избрал. В това има и личи, че величието на този хутбе и на обещания Месия Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, нивото и ранг какъв е. В Тазкра една книга от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, може би не е създадено хутба Илхамия, защото това е една отделна книга, в когото има цялото хутбе. Затова някога после, когато се печатва тази книга Тазкра, тогава да ми уведомят и хутба Илхамия означава това като увод, който Бадър вестник или както традиция на джамаата има, че Йомул Вафат преди един ден Курбан Байрам, Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам чрез едно писмо Хазрат Мулана Нуруддин Сахеб, първия халиф след Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че днесния ден и от вечерта няколко часове искам с моите приятели заедно да молиме и за това, които приятели са, те да пишат на лист и да ми изпращат списък, че аз когато моля да се помня за тях. И тогава са изпратили списък и още няколко души са дошли. Те също искали, че да срещнат с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и да дават му, обаче той да моли за тях. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам пак е изпратили, че сега да не изпращате при мене никой, защото така пречите. И след Магриб намаз Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, защото съм обещал на Аллах Таала, че днешния ден и вечер ще моля, затова не искам, че някой да ми пречи и не искам моето обещание да бъде чисто. И това е казали и тръгнали и молили. Втория ден на Байрам ден Молви Сайб е казали, че вашия реч ще бъде, и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че Аллах ми е дали видение, че в събранието на арабски изречения да казвам, аз съм мислил съм някакво друго събрание, но възможно е същото събрание да бъде. И след това също има в информация, че когато Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е бил готов да рецитира арабското хутбе, тогава Хазрат Молви Абдул Карим Сахеб дадено е заповед, че той е по-близо да бъде и да пише. Когато тези хора са били готови, тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е почнал в хутбето. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам това също е казали, че сега да пишете и тогава тези думи ще изчезнат, защото заедно да пишете и ако не разбирате, веднага да ме попитате, защото тези думи слизаха от Аллах Таала на същия момент, когато свършило е хутбето. Тогава той седнале и Хазрат Молана Абдул Карим Сахеб е станале да рецитира превод, и преди да той да чете да рецитира превода, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещание Месия е казале, че в Арефето и на Байрам това, което съм молил за тях, че ако аз хутбето в арабски език ще чета добър начин, тогава всички молитви ще ми бъдат приети. Алхамдулилlah, всичките молитви чрез обещанието на Аллах Таала са ми приети. И още превод е почнало на урда, още в урду език. И
Hazrat Masih, to je počnale i Hazrat Masih Maud alejselam počnale da pravi sejdे, to za благодарност и всичките други са правили sejdे. Hazrat Masih Maud alejselam е казали, че преди малко аз съм гледал в червен химикал, че е благословен, че това е информация е писано. Hazrat Masih Maud alejsalatu wassalam в своята книга Назулул Масih писали, че Курбан Байрам, сутринта на Курбан Байрама, Allah ми е казал, че нещо на арабски да казваш и много други хора са включили това новина. И преди това никога не съм дал произнесъл реч на арабски език. Тогава аз съм станал на арабски език да говоря нещо. Тогава Allah Ta'ala обширен, красиви думи е създал на моя език и моя език е говорил. Това е много дълъг реч и това на Исус съм говорил. И Allah Ta'ala в своето видение наричал знак, нишан, защото това е чрез силата на Allah Ta'ala. Аз въобще не може да вярвам, че някой човек, който има знание и учен човек и писател не може да произнесе такъв реч. Тогава имало пред мене 150 души. След това са Хакикатул Вахи своя книга малко по-подробно е разказали. 1919 година, 11 април, сутринта на Байрам съм получил видение, че днес арабски език ще произнесеш речта, аз ще ти дам силата и тогава видение съм получил, че в тази реч от Allah Ta'ala ще даде силата и тогава видението на Молви Абдул Карим Сахеб покойник и Hazrat Молви Нуруддин Сахеб и Шейх Рахматулlah Сахеб и Муфти Мухаммад Садък Сахеб и Мухаммад Али Сахеб Eme и Мастер Абдул Рахман Сахеб и Мастер Шер Али Сахеб и Хафиз Абдул Али Сахеб и много други приятели са изпратили тази вест, че след Байрам молитва аз съм станал да произнеса хутбето на арабски език. Тогава разбрах, че от Allah ми е дадено сина и на Исус аз съм произнесъл речта, който въобще не е било в моите възможности и моите сили. Аз въобще не може да вярвам, че това е толкова обширен и толкова пълно със знанието. Никой човек не е възможно, че да произнесе такъв реч, който не е получено от Allah Ta'ala. Тази реч Allah Ta'ala е наричал хутба илхамия, значи хутбето видение. Аз не знае, че аз съм говорил или от моето език някой ангел е говорил, защото аз знае, че това речта въобще не е моя, не е моите думи и не е моите мисли. Точно подредени изречения от моя език излизаха и всеко едно изречение е било един знак от мен и всички тези изречения са писани и тази книга се казва Хутба Илхамия, че толкова далек реч и без наизуст някой човек може да казва. Това е едно чудо за знанието, което Allah Ta'ala ми е дале. Никой не може да създаде подобен реч, който Allah Ta'ala ми е подариле. И хутба, защото хутбето било едно много голямо чудо и знамение от Allah Ta'ala. Затова важността, затова Hazrat Masih Maud алейхиссалам е разказали на младежите, че това да учете наизуст. И затова Суфи Гулам Мухаммад Сахеб да изпълнят думите Hazrat Muhammad Ismail Сахеб, Муфти Мухаммад Садък Сахеб и Молви Мухаммад Али Сахеб, освен тех, няколко други последователи са учили наизуст тази реч и още двама души на покрива на
джамията Мубарак в събранието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам наизуст са разказали на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Молви Абдул Карим Сахеб, който е бил много учен човек, той е възлюбил в хутбето, с хутбето и той няколко изречения, той винаги така съсредоточаваше и Молви Сахеб е бил толкова Молви Сахеб е бил много учен човек и така случваше седно с него, че той влиза в някой друг свят, който деца слушаша и те също интересуваха за тази реч. Хазрат Халифатул Масих Сани, синът на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че когато е изнесело тази реч, тогава малки деца, които са били по-малки от 12 години, са разказали изречението на Изуст в улиците на Кадиян, който е било невъзможно. Този хутбе август 1901 година е било печатено на парсийски и на урду е преведено и истинското хутбе книга се казва Хутбатул Илхамия, който 38 страници се свършва и напред, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам самия е писал напред и цялата книга се казва Хутбат Илхамия, значи хутба видение. Първия част е от видението и втора част Хазрат Масих Мауд алейхиссалам самия е писал. Когато този хутба е било печатено, много очудвали са арабските хора, които са създали техния майчинския език е било арабски език. Те са учени хора, са очудвали, че как е възможно някой не арабин да пише толкова богат и толкова богат и толкова важен и такъв речник. такъв Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, попитале от един човек и той кажи ми какво се мислят за тази, той разказва своя сън, че попитай какво се мислят за този хутбето и те казват, че горе е дигнато е шум и когато са произнесли арабското хутбе, тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Иса алейхиссалам и Хазрат Муса алейхиссалам и Хазрат Хизр са били в събранието и те слушат хутбето. Това е съня на този сън е точно тогава хора са включили това, са видели тази сън. Няколко коментари има от Хазрат Хафиз Абдул Али Сахеб, че той казале, че аз сам съм бил, когато произнеселе хутба Илхамия, неговия гласът е биле съвсем друго. Той един друг човек е бил с мен, той не е бил Ахмеди и той казале, че ангели са дошли да слушат тази реч. Хазрат Мирза Фазал Бек Сахеб неговия коментар това е, че на Байрам хутба Илхамия е биле пред мен в джамията и в Хазрат Масих Мауд алейхиссалам извън врата е стоиле и на висок глас е рецитирале, произнеселе реч хутба Илхамия. Всека една дума той 3 пъти е повториле и Молви Хаджи Халифа, първия халифи Молви Абдул Карим Сахеб и другите двама веднага са същия момент са писали, са попитали, че тази дума е с син или с са или с айн или с алиф, те са букви арабски и Молви Сахеб, тези, които писатели са били, те са попитали на всеко едно нещо и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на същото време е обясниле накрая, когато е свършило и той е казале на Абдул Карим Сахеб, че сега превеждате и да разбере публика също от арабски език и тогава за благодарност на Аллах са правили сажде. Хазрат Молви Абдул Шер Али Сахеб разказале, че на Байрам хутбе
на това хутбето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам произнеселе и той изпратиле на Молви Абдул Карим Сахеба или писале писмото, че тук колко души са били, техните име ми изпращай, за да моля за тях. И Хазрат Молви Сахеб събрали на всички в училището. Тогава е било, той подготвил списък и изпратили този списък при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам затворили вратите и тогава Хазрат Мухаммад салам е молиле хората под врата са изпратили своето име. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам излезнало за байрам и на стълбището на джамията Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че някой Аллах Таала ми е дали видение, че някой нещо да разказвам на арабски. Затова Хазрат Молви Абдул Карим Сахеб и Хазрат Нуруддин Сахеб да идват с тетрадка и с химикал, защото Аллах ми е дал заповед, че нещо да разказвам на арабски. На молитвата намаз е водиле Хазрат Абдул Карим Сахеб и след урду хутбе Хазрат Масих Мауд алейхиссалам произнеселе арабския език хутбе, седнале на стола. Тогава той биле много странно състояние, но всеко едно изречение висок глас почваше и после намаляваше гласа. Напред Молви Сахеб е писале. Една дума от двама от един не слушале. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че каквото не сте разбрали, веднага да попитате, защото после сигурно възможно е и аз да не помня, защото докато Аллах Таала ми е дале това рече, тогава аз съм говорил. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много важен начин е дале, че да подготвят специален начин. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че хора да наизуст да учат, както учат наизуст Корана. И така Хазрат Молви Мухаммад Али Сахеб и другите последователи са учили и са разказали. След това моето брат Хазрат Хафаз Али Сахеб попитали от Молви Сахеб и Молви Сахеб казале, че ние знаеме, че това е по над силите на обещания Месия. Това е думите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Това думите на Аллах Таала не са на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Молви Абдул Карим Сахеб разказале, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, когато свършиле хутбето и тръгнале, и тогава той казале, че когато едно хутбе аз съм чел, тогава когато съм говорил, друго хутбе, другото изречение аз не знаех, но свърших едно изречение и другото писано идваше пред мен. И така бавно на почивки аз съм говорил. Хазрат Абдул Али Сахеб араб, който е дошъл от арабската страна, той пристоиле в Кадиян и след това на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам беят правиле. Той казале на мен, че аз как съм правил бед. Той казале, аз на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обширни и много велики книги съм чел и съм разбрал, че такова знание, освен подкрепата на Аллах, никой не може да пише, но аз не знаех, не вярвах, че самия Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале. Иначе на Молви Нуруддин Сахеб и другите последователи са ми казали и са били свидетели, но аз съм съмнявал и на различни начини аз съм търсил доказателство, че дали Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писал тези книги или дали Аллах Таала му е дале или някой друг е помогнал на него. Иначе аз на арабски език няколко писма съм изпращал и на арабски език съм получавал отговор и съм чел и после съм сравнявал този писмо с книгите, че двете приличат ли и разбрал съм разлика и отговор това е било, че писано на писма език е съвсем различно и подкрепа на Аллах не е било в отговор на писмото, но подкрепа на Аллах е било в книгите. Чрез заповед и чрез удоволствието на Аллах Таала
И затова различен начин писано книгите, писани са книгите и различни начини писани са писмата. Аз съм бил да търся доказателство и да гледам някакво знамение от Аллах Таала. И със собствени очи да гледам някакво знамение от Аллах Таала за Хазрат Масия Мауд алейхи салам. И иначе хутба илхамия, времето е дошло за хутба илхамия и аз със собствените очи съм гледал това видение, хутбата видение и собствени уши съм слушал, че без някакво пречка, без някакво притеснение, този човек пред всичките хора толкова обширен и толкова богат език е използвали за пред хората и затова аз съм правил бед след това доказателство. Един приятел, Мукарам Хаджи Фазалдин Сахеб, 1940 година, и той е проповядвал. И един приятел до Али Хасан Сахеб е станал Ахмеди и той е отишъл с него при египтяните и той е проповядвал на тях и един човек постоянно е водил дискусията и е бил съгласен с всичко нещо, но не е приел, всичко е приел, но не е приел, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам е от народата на Хазрат Мухаммад салам е пророк, от народа. И хутба илхамия, когато съм дал и няколко дни не съм отишъл при него, един ден той е писал писмо и ми е поканил на мен за обяда и той казале, аз съм казал, Хаджи Сахеб е казале, че нема ти си разбрал вече че обещания Месия е пророк и аз съм и този човек е казале, аз съм поканил на един човек за вечера и съм разказал, че някои индийци ми са проповядвали и са казали, Хазрат Иса алейхи салам е починале и идващия обещания Месия Исус е дошъл в Индия, който е обещания Месия и неговите последователи и този човек е Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни, обещания Месия. Неговите последователи ми проповядват и казват, че той е пророк от народа на Хазрат Мухаммад салам, но аз не може да приемам това, защото ти си един учен човек в религията и дали аз добре разсъждавам и този човек, който е в университет, много учен човек, той е казале, аз съм чел литературата на обещания Месия и съм говорил с ахмедиците, но каквито пророчество той е казале, ако има и такива хиляди пророци, тогава не се разрушава хатме на Богът, значи печат на пророците, последния пророк пак остава Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям с шариат. И след това аз съм казал, че сега аз ще влизам в Ахмедия джамаат и на съдния ден ти ще бъдеш отговорник. И Азари Алем, този учен човек е казал, моя отговор това е до тук. И ако в публика ще ме попиташ, тогава ще казвам, че пророк не може да идва. Аз пред хора няма да казвам истина. Да, ако искаш да влизаш в джамаат Ахмедия, тогава с моята отговорността може да влизаш, докато аз съм. Въпрос за мен. Аз имам няколко пречки и най-първото това е, че ако аз да приемам джамаат Ахмедия, тогава мен ще ми изгонят от работа, защото той над него е било света, не е Аллах. Този приятел е казал, че когато Азари Алем, този учен човек ми е казал, аз веднага съм решил, че да влизам в джамаат Ахмедия и съм чел хутба илхамия и свършило и тогава съм спал. И вечерта съм сънувал, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам, обещания Месия, на един голям джамаат, върви с голям джамаат. И аз попитал, че къде водите този много голям джамаат, голяма група. И той е казал, че те са набожни хора или изпратените хора от Аллах Таала. Аз на тях вода, аз съм печат на хулфата,
Хатамул Хулфа, а сам аз и никой няма освен мен, който ще бъде като мен. И след Хазрат Мухаммад салам няма подобен на него някой пророк, освен който да бъде от неговия народ, под неговия шариат. И тогава Хазрат Хаджи Сахеб е казали, аз съм писал съм писмо след тази сън и съм изпратил за беят този писмо. Един много учен човек, шейх Абдул Кадер Ал-Араби, Хазрат шейх Валиулла Шах Сахеб, и те са били приятели. И първата среща е било с него 1916 година. Алама Ал-Араби е казале, че айде ние да се кълнеме върху Корана, че ние да бъдем истински приятели. Тогава Хазрат Молана, когато отишел в Дамаск, тогава този приятел също е отишел да посрещне и много въпроси е дале. И когато Хазрат Муслима от втория халиф отишел в Дамаск, тогава той е бил ходжа, затова е бил натлив. И той казале, ние сме араби, ние много добър начин разбираме Корана. От повече от нас, кой може да разбере Корана? Ние сме араби. И тогава Хазрат втория халиф, когато отишел на Дамаск, Хазрат Мирза Башируддин, водиле дискусия с него. Хазрат Халифатул Масih Сани, втория халиф, е дали отговор на него, че вие също така сте нуждаете от тълкуванието, както ние и Коран. Аллах Тала на нас също е училе. И въпреки, че на нашия език, че ние в урду език, индийски език говориме и в арабски език ние не говориме, повече от вас знаеме Корана. Хазрат Масih Мауд алейхиссалам толкова добър начин е говориле, водиле дискусия в арабски език и до този човек, един човек е говориле, казале, да, наистина е, той говори по-добър арабски език от арабите, от нас. Между дискусията също той това е казале, че Алама Магърби Сахеб е казале, че Хазрат Масih Мауд алейхиссалам книгите има на някакви грешки за езика. Тогава Хазрат Масih Мауд алейхиссалам, втория халиф е казале, ако имаш сила, тогава извади грешките и ако ще дигаш, наистина никога не можеш да правиш, ако ще почваш да пишеш, тогава Аллах Тала ще отнеме силата от тебе. Ако дигаш химикала, опитвай да правиш, тогава той е молиле, че вие да не проповядвате в Египет и в Сирия, защото това е за нас е много голяма вреда. Вие в Америка, в Африка и в другите континенти, но тук да не вие разпространявате това. Някога той целуваше на ръцето, някога прегръщаше и казваше, не в нашата страна, не проповядвай учението на обещания Месия и не изпращай мисионерите. И след това казале, че да, ние знаеме, че обещания Месия е добър човек. Той е защитавале на ислама. И тези отговори Хазрат втория халиф е дале с висок глас и казале, ако това е мисията от нас, тогава ние ще оставаме, но това е заповед от Аллах Тала. И това е на Сайедна Ахмад, на обещания Месия, няма никакво намеса и нашия Аллах ни е дале заповед и ние ще свършиме тази мисия. Ще продължаваме тази мисия. И на неговата случка се продължава обещание Месия. Втория халиф Хазрат Муслим Мауд е изпратиле на Сирия на Молви Шамас Сахеб и Шам. И той Хазрат Валиулла Сахеб е казале,
Čedim patasi na Molana Šamas sahib sme govorili za Ahmadija džemat sa drugi hora i този човек е дошъл при нас и между дискусията той е разказале, че аз съм срещнал с втория халиф и с много обиден начин. И той казале, че каквото аз съм казале, че аз съм на него съм казал, че да не проповядвате тук. И казале, че видение. И видението арабски език не е добър език. И изречението не са подредени чрез граматика. И той казале, че аз съм дал на Хутба Илхамия книгата в него и казал съм дай извади грешката къде има. Той с висок глас челе и след 2-3 думи са казале, че той не са арабски думи. Молана Шамас Сахеб една тълкование извадиле и думата изкарале и тогава очудвали са слушателите и тогава аз съм гледал, че добър шанс е, че ти си много учен човек и ти не си разбрал, че колкото моето ученик е, защото той е училе от него и той много е ядосале и станале и излезнале от стаята и казале ще ви видя аз и утре ще ви кажа. И Шаса бе казале, че аз съм гледал, че тези, които слушатели са били хората, те харесват моите думи и моя начин. И аз съм казал, че ние сме били заедно и аз съм бил учител и Алама Сахеб не трябваше да даде своя коментар такъв начин. Той трябва да приеме истината, а да не говори чрез своя инат лъжа. И след сутринта Шамса бе казале, че втория халиф вие казале, че Абдул Кадър да не се развалят отношения, и ти си развалил отношения. И той казале, не се притеснявай, другия ден сутрин рано ние сме отишли при него и чукнали сме вратата и тогава той е излезнале и прегърнале на мен и целувале на бузата ми и казале, че аз се търся извинение и влизайте вътре. Тогава влизайте да разберете, че как съм прекарал вечер. И тогава той показале списанието. Това е Молви Шах Сахеб писале писанието. Той казале, това списание е било в ръцето ми и аз съм решил, че аз отговор ще пиша на против този списание. И арабски всички тълкования аз съм почнал да пиша и чел съм списанието едно изречение и после аз почнал съм да пиша отговор против и цялата страна късам листа и хвърлям. И накрая моята съпруга е казала, айде да легнеш да спи. Сутрин призив за молитва е починало азан и нищо не съм писал. И всеко едно каквото съм писал и съм казал, това е грешно. И съм късал лист и съм хвърлил. Литературата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам и той е казале на Шах Сахаб, че аз обещавам на вас и повече едно изречение или една дума няма да слушаш против джамат Ахмадия. Вие сте истински мусулмански хора, вие да проповядвате и каквото някой ще попита за мен, аз ще говоря за вас добро, но аз няма да ставам ахмадиец. И до края на живота той хвалиле на джамата и харесале на джамата. Няколко изречения от Хутба Илхамия ще чета, защото цялото, когато ще четете, тогава ще разберете. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия е писале на арабски език. وإني أوتيت زراما أقالا ومان زلالا وأنا كوكب زماني ووابل روحاني غذائي سنان مجرب ودعائي دواء مجرب أري قوما جلالا
وقوم آخرين جمالا وبيدي حربة أبيد بها عادات الظلم والذنوب وفي الأخرى غربة أريد بها حياة القلوب. О хора, аз съм обещания Месия, който е от народа на Хазрат Мухаммад ﷺ, и аз съм Ахмад Мехди, и наистина моят Аллах е с мен, и от дете до този възраст Аллах ми е дал това огън, който изяде, и това е, аз съм тази вода, който се, сладка вода, който се пие, аз съм от небесния дъжд, и моята молитва е приета молитва, и един народ аз показвам моето красота, и другия народ показвам моето яда, и аз изгарям на греховете, и на друга ръка имам сок, от който хората утолят жаждата си. И Аллах Таала ми е казале: وفسد الملك كله وشكر إبليس جهلا فاشكروا الله الذي تذكركم وتذكر دينكم وما أضاء وأسمى حرسكم وزرعكم ولعاء وأنزل المطر وأكمل أبلاء وبعث مسيحه بدفن الخير ومهديه بإفادات الخير وأدخلكم في زمان إمامكم بعد زمان الغير. О, вие хора, заради Аллах, вие всички заедно или едно по едно да страхувате от Аллах Таала и да мислите за този човек, който не е завистлив. Нема това време, не ли е, че Аллах да бъде милостив към хора? Нема това време, не ли е, че греха да бъде махнат? И нема това време, не ли е, че да от сърце да молите? Нема, грехове не са вече разпространени навсекъде. И цялата държава има раздор. И простите хора са благодарни на дявол. Бъдете благодарни на Аллах, който е припомниле на вас и спасиле на вас да не се унищожавате. И на вас ви е дариле милостиня. И той е изпратиле на своя обещание Месия да ви изпрати и вие да получавате полза от него. И на ваша вярата времето на вяра вие дариле вярата. И след това той е пак се рецитира арабски език. لا ولي بعدي إلا الذي هو مني ولا أحد وإني أرسلت من ربي بكل قوة وبركة وعزة وإن قدمي هذه على منارة ختم عليها كل رفع فاتقوا الله أيها الفتيان وعرفوني وأطيعوني ولا تموتوا في الإسيان وقد قرب الزمان وهانا أن تسأل كل نفس وتدان. Аз съм дошъл, че валаят да свърши, както на нашия скъп пророк Хазрат Мухаммад ﷺ е дошъл да пророчество да се свърши. И той е печат на пророците, аз съм печат на халифите. И след това мен няма такъв. И само този, който е от мен. И аз съм дошъл от цялата благословия и цялото уважение. И моето
стъпка е върху едно минаре, който е най-високото минаре от всичките минаре. Страхувате от Аллах Таала, о младежите, и да приемете на мен и да не отказвате, защото времето е доближило е, че всяка една душа ще бъде разпитана от своето дела. И това е велико знамение и велики думи на Аллах Таала. И това е едно предупреждение. Аллах Таала е изпратил чрез обещание Месия на света, че света да разбере. И това знамение на 11 април е дошло, и това е днес, има и светлина. И никой учен човек и писател, и който е арабски писател и учен човек, не може да пише като него този реч или хутба. И това е чрез видението на Аллах Таала, който неговия език е говориле Аллах Таала на света. И най-вече Аллах Таала да даде разум на мусулманите, че те да разберат думите на обещания Месия. И днес пак народа на мусулманския да бъде единния и те да бъдат помощници на обещания Месия. Аллах Таала да даде възможност, че те да разберат своя отговорността. Амин. След джума намаз аз 2 намазе джаназе ще правам. Едно джаназе е Мукарма Ханифа Биби Сахиба, който е на Чодри 3 април 2014 година, на 84 години е починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. 1953 година тя е сънувала и правила беят след в годишно събрание Джалса Салана в Рабва. Тя е гледала на втория халиф и казала, че този сън, който на Божен човек съм гледала съм, това сте вие. Тя е спазвала 5 пъти на ден на молитва и правила тахаджат намаз. Много добра жена и много вярна на джамаат и много уважавала на хора, които е имало пост. Оставила е след себе си съпруг и 2 дъщери и 5 синове. Нейният един син Мукаррам Аслам Бхатти Сахеб завършиле джамия и той е в Танзания мураби. И затова той не отишло на джаназе то на майка. Аллах Таала да даде добро място на нея в рая и Аллах Таала да даде голяма сила на нея, на него, че той да служи на религията. И второто джаназе Мукаррам Сайед Мехмуд Ахмед Сахеб от Карачи, Пакистан, който е 2014 април е починале от спирането на сърцето. И той е взеле абдес и отишеле за асър намаз в стаята. И когато след няколко време той не е излезнал, тогава те са гледали, че клима още не е отворен за молитвен клим. И той е паднале върху клима и са викнали линейка и лекари са казали, че той е починале. Той е бил последовател, синът на последовател на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и бил на братовчет на четвъртия халиф Лейла Синг е бил. Много добър човек и много е служил на джамаат Ахмедия. И дълго време той Аллах Таала му е дал възможност, че служили на джамаат Ахмедия, спазвали на молитвите, редовно е отишеле за вакфе арзи, често е отишеле на различни места да проповядва и с много добър начин е подготвиле за събранието винаги и радвале, че да има среща с Хазур. Дълго време е бил генерален секретар и оставили един син и една дъщеря и 4 синове, които са извън Пакистан, в Австралия, в Сидни и в Америка. Неговия брат е още там, Сайед Насир Шах Сахеб, който е в
UK glavен sekretar na reștanata. Allah Ta'ala da даде на него най-доброто място в рая и Allah Ta'ala да даде силата на останалите и да продължават неговите добри дела. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر